Не съм с голямо образование, обаче ако да кажем, тук задължат всички заведения, които имат, нали, хранителни заведения, отпадъчната храна, дето я събират и я фърлят някъде, или я дават на някой, да хранят тия кучета, децата, да ги съберат на едно място и да ги хранят. Ще назначат двама човека, ще ги гледат тия кучета. И болните да ги махат, да не са такова. Разнасят зараза по града. Трябва да чистят тук. Има вися, даже тук има с хора, дет няма да цитирам имена. Дет съм говорил, дет почистват тук, дет такова. Казват това, пари нямало, не може да е, сега са пуснати в отпуска. А пък милото лято отидаха да съберат тютюна на управителката, на управителя на това. Чул съм го от човек, който е такова, който е работи тук. Ама имена няма да казвам, сега да ни пострада човек. И с заплатите от тук му работеха там на частното. Миналата година цяло лято му работеха тютюна.